На 25 април ще можеш да спечелиш $500. Като това, което трябва да направиш е да изтеглиш приложението с Zipline. За тези, които не знаят, Zipline е нова социална мрежа, която те първа навлиза в България, като те организират онлайн събитие. Но нека ви обясня. Когато влезете в самото приложение, вие виждате 3 таба. Като нас тук ни интересува третия таб. Това е място, където хората могат да влязат, да качат видео и да започнат тренд. А това се случва, когато хората се ангажират максимално, харесват, коментират и най-важното, има едно бутонче ето тук, Ride My Zip, или на български казано да хванат вълната. Натискайки го, те участват автоматично в тренда и тяхното видео се показва под вашето видео. Просто много яко. А ето и начина, по който може да спечелите $500. 25 април вече трябва да сте си изтеглили приложението, да сте ме последвали, сте последвали и тях и просто да качите видео. Като очевидно най-доброто видео печели. Къдете приятели. Ако сте създатели на съдържание, къдете вашите последователи. Защото това приложение победителят ще бъде обявен на 27 април и най-късно до 1 май ще получи наградата си. Като за първо място това е $500, за второ 300 и за трето 200. Като освен това онлайн събитие, може да използвате приложението съвсем нормално, защото така или иначе приложението е готино. Все още е ново и се опитва да достигна до максимално много хора. И най-якото, опитвате да започнат да възнаграждават създателите на съдържание за техните гледания. Така че яхни вълната и бъди първи. Отивайте да създавате трендове.